Is anybody out there? А то май си тръгна, чу. Дали ги има? А? Имаме ли ги? Окей, всичко е окей. Започваме с една авторска песен, тази вечершния концерт. Ти го приключваш. Чакай, да стоя, базикам се. Базикам се, върни се. Не е супозино.
Братле, цяла вечер ми викаш нещо по-живо и ми кажеш следно. Те половината умряха. Добре, следващата песен всички я знаете, надявам се да я пеете с мен, къс за последно не църка и после... Това беше една от най-щастливите вечери в живота ни, хора. Благодаря ви, че го направихте за нас. Не си че ви свирихме да сумате работи, ами искате и още. Това значи, че минало две песни са ви харесали. За нас е чест. Hell yeah! Миналия път обещахме бискит, свирихме бискит, сега ще ви свирим бискит. Искаме да се размажете, хора.